Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми. Аз съм Максимилиан Максимов. Първо, нещо, което е изключително важно на вашето внимание е да се абонирате за този канал, да харесате това видео и да дадете коментар. До края на годината искаме да достигнем 1000 абоната, така че абонирайте се, защото ще има изненада. Ще има подарък на 1000 абоната, така че се абонирайте и харесайте това видео. Нещо, което започваме сега, ние тримата, това е братовчет ми Василен, това е брат ми Красимир. И по случай за това, че направихме този офис, това студио, което не е толкова професионално, но го направихме с нашите си ръце, с нашия труд. И по случай това решихме да се съберем и да направим подкаст. Нещо, от което е изключително важно, да знаете, че ние сме вярващи на първо място, ние сме християни, евангелисти и тук, всъщност където е залата на църквата в град Симитли, това трябва да се знае. Този офис не е само мой, този офис тук ще се снимат и видеа за църквата, ще има гости от различни места, които ще се заснемат видеа тук като интервю, с проповедници, пастори и така нататък. Важното, което искам да кажа, първо за това, че всеки един от нас може да постигне нещо, дори да няма много средства, дори да няма пари. Може да се случи нещо, ако имаш желание, ако имаш вяра и ако се потрудиш. Примерът за това е, че ние направихме този офис, който може би бюджета за този офис може да се събере в сумата около 150 лева. Да, има. Максимум. Много. Да. Аз не знам какво се прави тук в този офис, аз съм правил това дойде, защото ходя на училище и малко е трудна системата там и не съм ми помогнал много. Да. Ще ремаршираме. Ще работиш яко за канала. Така че първа тема, за която искам да засегнем е за това, че можеш, стига да имаш желание, стига да имаш мотивация, стига да положиш някакъв труд, стига да имаш вяра, можеш да направиш всичко. Първо искам да кажа, че не сме наели нито един майстор. Абсолютно. Ние двамата сме го направихме. По-голяма част от всичко това, което виждате тук, е благодарение на Василен, за което му благодаря тук пред всички вас. Дайте коментар. Василен е най-добрият майстор. Най-добрият майстор, да. 50 лева квадрат. Хаштаг майстор. Тапетите сам ги залепи. Те отзад също. Мога да кажа, че за кой път? За втори път лепиш тапети? Да, е такива. Първите се отлепиха. Мога да кажа, че изглежда се едно ми е правил майстор. Боядисан на всичко вътре. Повече аз съм боядисал, затова като се пуснаха лампите и се вижда всичко как е. Сега вече всички недостатъци излизат. Абстрахирайте се. Да. Както викат хората, за без пари толкова. За без пари толкова, но на нас ни харесва, уютно е все. Има неща, които още могат да се допълнат, ще ги допълним във времето, ще се случат. Дай Боже всичко да минава напред и да успяваме. Това е с цел да го направим тук да е уютно, да може да се поканят хора, които да се водят разговори тук, да се качва в YouTube, които да са с цел получение, с цел забавление, с цел обогатяване на хората. Готвим и нови клипове, нова рубрика. Да. Ще направим така, че много е важно до края на годината да стигнем 1000 абоната. От изключително важно значение. Споделете това видео. Момчета, вие какво искате да кажете за живота си? Как виждате живота? Аз и сега в момента съм 11 клас и много се чуя какво да правя. Усещам, че за близката една година може вие да не виждате. Но аз много съм се променил, мисля, че на мисъл. Точно съм си лигав, обаче мисля, че за училище вече съм се взел горе-долу в ръце. Не за оценките са добре, да. Но мисля, че вече се ориентирам за професия, горе-долу вече търся в какво съм най-добър, опитам се да опитам
в какво съм най-добър, за да знам какво да работя след 12 клас, какво да уча. И в момента съм в такъв режим на изучаване. Какво точно съм най-добър в какво? Изучаваш себе си? Да. И добре, според теб в какво си променил? Миналата година не ми пукаш изобщо за бъдещето ми. А тази година много мисля, постоянно мисля даже за бъдещето ми, даже днес си говорихме с едни приятели от моят клас, дали има вероятност да станем просеци. Дали може да стигнем в такава ситуация да просим. Стига бе, толкова не иска да ударя. И се чудим в какво трябва да се занимаваме. Даже в момента се занимавам с нов бизнес. На 17 години, това е втори бизнес, не знам, аз съм... Учете много, брат. Много съм напред, брат. И не знам. Така че, мисля, че личен бизнес, който ти сам да инвестираш, сам да продаваш, сам да правиш финансиране и така нататък. Да. Може да ти носи доходи доста добре, отколкото си на Тук в момента мога да си направиш реклама. Да. Край си продава тениски, футболни тениски. Футболни тениски, много редки тениски имам, затова са малко по-такива екстравагантни, може да има малки забележки, защото са много редки тези тениски и ги търся с много време. Така че ако искате много добри тениски на много добра цена, ми пишете Красимир Максимов в Facebook и Красимир Максимов на латиница в Instagram, ако искате хубави тениски. Да, всякакви тениски, цени. футболни. Да, не само тениски, може и бутонки, ако искате някакви други неща, шалове, няма проблеми, ще ги намерим. Всичко свързано с футбол, Да. красив човек. Ако сте фенове, човека, който ще ви намери нужните неща. Да. Да. Това е Василен, на който му звъни телефона. Колегите са много нахални. Твърде непрофесионално. Напуснах, представете. Да. Какъв е мирогледът ти за живота? Както краси. Примерно той каза, че се е променил. Ами, по принцип, на мен ми е много трудно да говоря сериозни теми, когато съм с тебе. Не знам защо, просто като сме заедно с вас, всичко изцяло мирогледа ми се променя. Всичко е леш, обаче има моменти, когато съм оставил сам и започвам аз също да си мисля за себе си, по какъв начин се развивам, по какъв начин искам и ще се развия. Мислех си, че ще се остана същия, обаче аз усещам, че съм се променил и това нещо го осъзнавам поради дадени ситуации. Например, в някаква дадена ситуация, миналата година съм реагирал по различен начин, докато сега ми се случва същата ситуация и си давам сметка, че трябва да постъпя вече по съвсем различен начин. Обмисля много повече нещата, по-детайлно. Като цяло, както казвате, ние може да не сме забелязали много, че се е променил, но човек познава себе си, доколкото е възможно и осъзнава наистина, че има момент, в който стига до дадена промяна. Добре. Фанах се за нещо, което ти каза, че примерно когато си с мен ти е трудно да говориш за сериозни теми. Първо искам да кажа, че ние можем да се забавляваме, да се легаеме, без да използваме наркотици, без да пиеме, без да се друсаме. Субстанции. Един поглед си ставаме дебили, олигофрени, абсолютно. В смисъл такъв, че ние сме възпитани в такива семейства, в които наркотиците, алкохола, всякакви такива субстанции, които са вредни на първо място за тялото ти и на второ място за духа ти, за вътрешния човек, който е за това какъв си за душата ти. И ние можем да сме напълно, когато сме, ние тримата можем да бъдем пълно да се забавляваме, без да използваме никакви такива неща. Абсолютно. Докато виждам хора в живота си, в университета, така близки хора, които са в света и не мога да ги разбера защо единствената причина, която ги води до забавление е използването на такива субстанции. Вие какво мислите по това? По тази тема? И според мен това трябва да си в така степен да ти е скучно, за да го правиш това,
че вече няма какво да правиш и се чудиш как да станеш по-весел, как да събереш повече внимание, как да станеш по-готин. Виждате, аз се използвам нещо и пак съм готин, това е скромен. Ето ние продължаваме да сме лихлици, ние тримата. Така че мислете си с главите, млади хора. Аз съм вече на 17 години и преди малко казах, че аз на 17 години и 3 в 1 не съм се научил да пия. Да, ние тук си набавихме по едно 3 в 1. Аз не съм пил 3 в 1 през другото, като примерно да решите да си пуснете кафе, мишете едно 3 в 1. Не съм сигурен за това на лице. Добре, защо младите хора напоследък виждам, и не то напоследък, то от много години това, защо младите хора, младите връстниците ни искат да пораснат по-бързо, да се оженят по-бързо, примерно нашите хора от ромски происход. Между другото, ние сме вече на стария гейм. Да, вие сте вече пенсионери. И ти накам тръгни. Защо трябва да се опитваме да пораснем по-бързо? Защо се случва това в живота ни? Може би средата, в която сме пораснали ние, е различна от средата, в която са пораснали нашите познати, близки приятели, които също са от ромски происход. Не, че ние сме нещо много и сме нещо повече, напротив, по никакъв начин, но тия хора ме кефват изцяло. Просто средата, в която са расли, средата, в която са били още от началото на живота си, начинът, по който са възпитани, мисля, че е коренно различен. От родителите идва всичко това. И не само, менталитета пак се повтарям, дадената среда, мястото, техния квартал, просто е бил много по-различен от този, с който сме възпитани ние. В смисъл, за тях приоритета в живота е, ако успеят да завършат средно, след това ти трябва да се задумиш, в смисъл да се ожениш, да се омъжиш там, кой каквото иска. Добре, че всичко е леш. И не знам дали някак си просто продължава живота напред. Млади хора, специално нашите си, насърчавам ви, има живот извън махалата, има живот след училището и той със сигурност не продължава с това да си намериш мъж. Да, определено е това. Мисля, че не знам дали си го забелязали това. Вашите номери 03, 02, 01, 00. Те имат деца. Не, че имат деца, брат. Те си омъжили на малко по-късна възраст. Примерно твоите приятели, няма казвам град, са жени почва на 18-19 години. След това имат разводи, но няма да споменаваме. Милонка се казва. Да. Малко по-горна граница, 18-19 години, 20 години. Но доколкото даже и 0,6 ги само в тази графа, 0,5 също. Доколкото в друга графа 0,7, 0,8, 0,9 даже и познам хора, са женили. И това ви оказвам, че те, според мен може би това горното е телефона, защото вие сте докъм в 13 години вие не сте използвали толкова телефон. Аз първият телефон беше 8 клас, когато съм бил колко? 14 години. Аз имах първи телефон, има втори клас, брат. Само беше алкадемия. Не, аз имах такъв тия колко смартфон, примерно. Първият ми смартфон, си спомням, беше когато бях 8 клас и толкова много съм се молил на баща ми за този телефон, че нямах търпение. Samsung къде го изгуби. Да, толкова скъп телефон за тогава. Толкова ценен ми беше първият ми телефон. S2 Core. С толкова голямо желание си го чеках и даже беше син. Ползвах го толкова 2 години горе-долу някъде и го изгубих. И после нямах телефон на 1 година. Те до 8 клас ти си взел първи телефон, той до 8 клас си имали по 12 гаджета, 15 гаджета си такива чат гаджета, но вълнат някакви такива. Колко по-така преминават годините, толкова по-рано се женят хората. Но това е много лошо според мен, защото тези хора в даден момент те ще си писнат. Доколко според вас ще изкарат? 2-3 години? Зависи. Едно време е било така, брат. Едно време не са имали телефони, брат. Замисли си. Така е. И това е факт. Добре. Мисля, че тази тема вече трябва да приключим, да заключим. Доколко ние можем без телефоните си, момчета?
честно, аз според мен мога да изкарам. Ето, бехме на един семинар в София. Там бехме колко? 3 дена? 4? 4 дена беше. В смисъл, 3 дена беше този семинар. Аз през тези 3 дена не съм си ползвал телефон. Честно, аз когато съм си тук, примерно в нас, всеки ден, по няколко часа на ден, то не го да си пускам този телефон. В YouTube, в TikTok, навсякъде, в Instagram. Целият ми ден е само телефон. През тия 3 дни, когато имаш нещо, когато си заангажиран, не мисля за него. Не знам аз. Ако имах, да знаете, че от случая... Имаш иначе. Ти да си кажеш. По принцип, на мен е много трудно да си оставя телефона, обаче после като примерно го оставя и съм заобиколен от добра компания, смисъл ценни хора, добри хора, които можеш да наречеш наистина приятели. Може да са ценни, обаче ако са скучни, може да си да. Защото... Ако е интересно... Не е смисъл, ако са ти ценни и интересни, те ако са скучни, няма да са ти ценни и няма да са ти интересни. Аз не оценявам живота си хора, които ми губят времето. Да. Просто нямаш никакви интереси с тях. Не мога абсолютно да си кажеш 5 изречения. Винаги можеш да намериш оправдание работа и да не излезеш. Интересното е, че можем и без тия телефони. Може. Ама стига около нас средата, която... Средата зависи много от средата, дали ти е скучно. Значи за сега от всички теми, които говорихме, най-важна е средата. Зависи в каква среда израстваш, зависи в каква среда искаш да оцелееш, зависи в каква среда искаш да успееш. Така че важно е за всеки един от нас, ако иска нещо да промени средата си. Значи ако аз се движа в група на наркомани, няма да съм свещеник. Аз точно за това се стих сега, като каза средата. Преподавателите, в смисъл едни от тях, които бяхме на този семинар, говореха точно за това и аз даже това съм си го записал в тетрадката в лекциите, че просто е невъзможно да не прихванеш важни неща, които са символи в живота на всеки млад човек. Езика, който си говори в средата, в която си, начинът на поведение, облекло, в смисъл изцяло нещата, по които хората съдят какъв човек си. Не е възможно да бъдеш в среда, в която примерно има наркомани и да не станеш такъв. Да. В смисъл, колкото и да си стабилен като личностно развит човек, колкото и да се мислиш за силен, здрав, як, стабилен, не е лака, брат, това не е възможно. Така е. Според. Средата е изключително важно значение. В смисъл, ако ти си в среда, в която уж не искаш да си там и тия хора в тази среда се занимават с неща, които не са добри, то в даден момент, ако ти продължаваш да стоиш с тия хора, ти ще станеш такъв като тях. Абсолютно. Както има такава поговорка, с такъв какъвто се събереш, такъв ставаш. Според мен, ако си сам, по-трудно ще ти е да си в такава среда, но примерно ако сте двама човека, които имате еднакви цели, еднакви размисли, може да промените тази среда, много повече процента има да промените тази среда. Ако си сам, много трудно ще ти е, защото ще да помислят за някакъв ненормални, за някакъв луд. Ти поваркали си, какъв си ти, примерно. А като сте двама, може да се отделите, как се казва, и да не сте даже в тази компания. Аз мисля, че и сам можеш да се отделиш от всяка компания. Често казано, ако аз виждам, че моята компания или моята среда или обществото, в което се намирам, ме води надолу, събарям и всичко, не ме интересува дали съм сам, дали съм с втори, трети, излизам оттам каквото ще да ми струва. Може да ме боли, може тия хора да ги обичам, може там да ми е живота до сега, ама ако това те дърпа надолу. Нещо, което трябва да направиш в живота си, да направиш, ако искаш, според мен, да успееш на 100%, да промениш средата си. И ако не промениш средата си, средата променя те.
Съгласен. Така че, ако живота ни се стича по начин, по който ние не искаме, спираш, край. Не искам да се случва това в живота ми, не искам да живея такъв живот. Всеки един от нас си казва, трудно е, тежко е, това не мога, всичко се дължи на тебе. Ако искаш да си направиш офис без пари, ставаш и го правиш. Ако искаш да промениш живота си, ставаш и го правиш. Ако искаш да промениш средата, в която се намираш, просто ставаш и го правиш. Някой ще си каже, нямам приятели, нямам хора, които са до мене. Имаш Господ. Хора, имаме Господ. Господ е онзи, който винаги ще бъде с нас. Той е винаги с нас, винаги ще бъде в живота ни, когато ни е трудно, когато не искаме, когато казваме Господ го няма, Господ не съществува, има някаква си сила. Аз не вярвам в Господ, аз вярвам в някаква сила. Хора, много е глупаво да мислиме, че света, в който живеем, е толкова красив, толкова уникален, толкова съвършен и ние да си казваме, че това не го е създал Господ и да си мислиме, че това се е случило заради един голям взрив. Или пък аз не мисля, че ние сме нещо грозни. Ние сме много готини момчета и със сигурност не сме излезли от маймуните. Да. В смисъл. Това не си ме е Краси, преди колко време беше? 2-3 дена, когато стоиме нас и ти в нас, стоиме си на дивана и си мислиме колко е усъвършенстван човешкия мозък, как очите ни. Искаме най-скъпия телефон искаме iPhone заради най-добрата камера, защото снима най-добре. Ами очите ни, които снимат 24/7, абсолютно. Ами мозъка ни, който е ония голем компютър, който запаметява всичко. Ами това, че ние имаме обоняние, че можем да дишаме, че можем да говорим, че можем да усещаме вкус. Колко усъвършенствано създание е човек. Колко уникално, колко просто е направено с умисъл. Направено с... Не е да кажеш, пускам тази чаша, ако се чупи се, ако стане нещо. Не. Просто е взета, глината, оформена е, направена е както трябва, боядисана е, ако щеш, нарисувано е нещо на нея. Тя е с цел да служи на нещо. Тя е с цел да бъде в помощ на нещо. Аз и всички ние хората сме създадени да бъдем приятели с Бог, приятели с човека, да помагаме един на друг. Много е важно, че ние хората трябва да бъдем на първо место човек. Което в днешно време е много липсва. Не знам. Просто не може да го владее парите, интересува го. Да. Примерно, ще дойдеш да ми помогнеш. Добре, и за какво? Смисъл, ти очакваш нещо. Вече се е изтрило в хората това, просто да отидеш и да помогнеш да дадеш това, което имаш, защото повечето време не всички чакат нещо в замяна. В смисъл, от това, което ще дадеш, ти чакаш нещо да вземеш. Да, правиш нещо с целта да получиш друго. Абсолютно. И ако аз примерно знам, че не мога да получа нищо от тебе, правя си офиса сам. Защо да ти помогна? На лекции съм, изморен съм, на работа съм, нямам гориво, не ме занимава, брат. Да. Намираш си всякакви оправдания, за да не направиш нещо, което знаеш, че няма да получиш нищо. Живеем в много консуматорски свят. Само искаме да консумираме, само така да искаме да консумираме и нищо да не връщаме в обратна посока. Само да приемаме. Значи сме като някакви консуманти. Значи колко в момента хората, колко сме, не знам как да го кажа, но искаме лесна работа, искаме лесни пари. Искаме много пари, не лесни пари. Да, искаме много и лесни пари. Искаме лесен живот, искаме най-добрата къща, искаме най-готината кола, искаме най-доброто семейство. Ама да седиш вкъщи на дивана. Обаче не така, ако може да си седим и нищо да не правим. Просто само ние искаме, консумираме, но не връщаме нищо. Може би е най-трудно да като си дадеш сметка, че ти трябва да започнеш да правиш нещо. В смисъл, трудно е докато започнеш. После като започнеш,
Примерно поне на мен ми е така, когато съм с теб. Защо? Защото примерно ми е било много трудно да взема някакво решение. Ето, примерно, давам ти пример с този офис или студио или там, както си го наричаш ти. Примерно, на тебе не знам дали ти е било трудно да вземеш това решение да го започнеш. Обаче, като го почнахме ние с тебе, примерно, брат, айде това ще направим, онова ще направим, виж, ако искаш дай първо да направим това, след това ще направим другото. И като цяло, след всяка стъпка, която правихме, примерно като лепихме тапетите, заставаме в празните стаи и гледаме колко е готина тази страна, въпреки че другите са трагедия. Некак си, да, трудно е да започнеш, но става лесно след като само прескочиш този праг. Защо? После нещата почват сами да се наместят и да напасват изцяло, защото когато започнеш да правиш стъпки, след всяка следваща ти, като се обърнеш, виждаш за себе си един успех. И начина да разбереш дали ще успееш или ще се провалиш, просто да започнеш да направиш нещо, да имаш някакво развитие. Като седим на едно място, не се получава нищо. И не бърка той, който не опитва. Не е грешно да направиш грешка. Ако не станеш с тая боя, ще налажаме друга смисъл. Да. Човек трябва да пробва. Именно нещо, което ние като го започнахме това нещо тук, и дори да не го правим правилно, според нас, според нашето мнение и може би според професионалното мнение на даден майстор. Като цяло видимо с просто. Да. Просто и дори да не го правим, ние знаем, че го правим по най-добрия начин. Даваме всичко от себе си и двамата си казваме, брат, по-добре отколкото беше. Абсолютно. По-добре отколкото беше преди. Ако станеш и започнеш да вършиш нещо в живота си и го правиш с най-доброто, което притежаваш ти, с най-добрите си качества, казвай си, да, лошо беше, но сега е по-добре от преди. Ти много пъти си ми бил пример в това и даже докато правихме работа. За мен това нека си остана като спомен. Аз съм на стълбата мажа и ти викам, абе брат, дали е много зле и ти само ми викаш. Брат, със сигурност е по-добре от преди. В смисъл, човек няма как да се развие така отседен от едно място и ако не пробва. Наистина, и повярвайте ми, това доставя много удоволствие, защото може да не е перфектно, но в момента на нас не е кеф, че си седим в това, което ние сме. Може ако влезе някой човек тук, който е чужд, който не знае какъв труд сме положили, да си каже, това е тази барова тук. Да кажа, някой си е играл тук. Или как аз дадах някакъв пример, който не искам да го казвам, защото не е готино. Все едно да съм викнал някакви деца от улицата и тук съм ги поставил да си играе. Но целта, която е, просто трябва да имаш визия. Повярвайте ми, казвам го тук пред моите братя, казвам го, че аз имах някакво такова виждане за как да изглежда преди да се е случило. Трябва да имаш някаква визия, трябва да имаш някаква вяра. Поставяш си нещо и казваш, това искам да изглеждаш така. Виждаш си го в главата и просто го правиш както го знаеш и както го виждаш. Трябва да имаш някаква визия. Не всичко в живота ни се случва според точни и правилни критерии, догми и всеки такива неща. Понекога в нашия живот не трябва, за да започна бизнес, да започна да се променя, за да започна да изкарам добри оценки, трябва да спазвам това, трябва да спазвам това, трябва да направя. Не, започни да го правиш. Не си намери оправдания за живота си. Много често в днешно време хората се оправдават за това, нямам пари, нямам финанси. Да. Хората винаги трябват финанси. В смисъл, всеки около себе си има доста неща. Имате желание. Да, желание и всеки около себе си има доста неща, които не използва и които счита за измет, за боклуци, като цяло не ги зачита за нищо. Ако ги вкарате в употреба, ще ви свършат работа. Ние с него, примерно, аз му казвам, трябва да си купиш шкаф за този офис. Обаче той ми вика, там има един бел шкаф. Викам, не е хубаво. Вика, ще го избършим. Викам, добре. Пробваме, избърсахме, шкафа свети, прекрасен пасва. И в смисъл, когато положиш твоя труд за нещо и го използваш, то ще се получи.
Може да влезе в употреба. 100%. Затова понякога в живота ни грешните неща, когато ги употребяваш грешно, са ти ненужни. Обаче ако употребяваш правилно, те ти стават специално. Те ти стават такива неща, които важни, не можеш без тях. Примерно дама за пример Краси, решава почва бизнес с футболни такива артикули или тениски неща. Краси, примерно на 17 години ученик, логично да няма средства да го започне този бизнес, трябва да има продуцент, трябва да има спонсор. И да умре от глад през всички години от закуски. Да. Има го такъв спонсор. И това ме е втория бизнес, само да кажа на 17. Просто решаваш. Просто в живота ние сме тук някакви малки момчета, млади на по 20 години. Не взема нищо от живота ми последва. Не, аз мога да кажа, че за живота ми, който съм до сега, преживял съм някакви неща. За някой 20 годишен може да каже, брат, не си преживял нищо, аз съм преживял много по-неща, лоши и трудни моменти в живота си. Да, обаче според мен в живота ми, който се стича до сега, по този начин, аз мисля, че съм преживял много неща в живота си. И давам пример Краси. Решаваш да започнеш нещо, някакъв бизнес, това ти е интересно, това ти е хубаво, това ти е любимо, това ти е мечта. Намираш си продуцент. Ало, тате, купувам тия тениски. Искам да ги продам това. В живота си искаш да започнеш бизнес. Затова има тия банки. Примерно, нямаш пари, рискувай, или рискуваш, или не печелиш. Христо Стоичков как казва? Който рискува, той печели. Ако рискуваш, примерно говорим за бизнес. Ние сме тук хора, които нямаме такъв опит в бизнеса. Но ако рискуваш, създаваме бизнес. Да, ти имаш опит. Има спонсори, има банки, има хора, които са готови да инвестират в теб. Целта е просто да започнеш. Примерно, ако искаш да направиш един хотел, давам елементарен пример. Ако искаш да направиш един хотел, отидеш казваш в банката, обаче за да теглиш един кредит, това на семинара това го каза един от преподавателите, че ако искаш да изтеглиш един кредит, трябва да напишеш твой бизнес план. Да. Примерно, решаш да направиш един хотел, купуваш земя, казваш колко си пари е тази земя, после строителни материали, фирми, или какво си. Пишеш този бизнес план, даваш го на банката, показваш каква е твоята идея. И ако ти евентуално, което е на сигурно 60-70% ти дадат парите, ако е реално, като ти дадат парите, ти като опиташ, като го направиш и примерно след 2-3 години видиш, че не ти се получават нещата, отидеш и го даваш този бизнес направо на банката, че ще си го плати. Да, обаче нещо, което този преподавател на семинара точно наблегна точно на тая важна дума. Таргет. А именно, като започнеш при даден бизнес, каква ти е целта? Какви хора искаш да нацелиш? Аз пак нищо не съм разбрал от този семинар. Таргет. Просто трябва да си поставиш главна цел. Искаш нещо да постигнеш, искаш някаква цел, искаш нещо да започнеш да продаваш. Да, обаче ти на кой искаш да го продаваш това? Тия футболни тениски, на кой искаш да го... Дали някаква бабичка иска да си купи такава тениска? Трябва да имаш пари. Трябва да имаш точна цел, трябва да имаш точен таргет. Трябва да си поставиш, тия неща, които искам да ги правя, искам да ги нацеля точно тия хора. Отиваш пред спонсора си, пред еди кой си. Казваш, това е моят таргет, това е моята цел. Трябва да дадена среда млади хора. Да. Фенове, хора, които ще се интересуват, ще има купувачи. Всяко нещо трябва да има цел. Да. Но не може да живееш в пространството. Да, без цел. Е така, да си лежиш на диванчето тук. Този диван тук сме го карали и сме го внесли тук с цел тук да се работи, не да се спи. Целта на този диван не е да се спи, не е тук да се спочива, тук целта е да се работи. Да, в живота ни ние много искаме така диванче да му си излегнеш и да си гледаш телевизия. Иначе е удобен. Да, удобен. Между другото и за този диван не сме дали пари. Поне ние. Този диван е стария семейен диван. Просто той, вижте, пак говорим за нещата и то
ако този диван е непотребен в даден момент, супер, за тази ни цел той става много важен, безценен. Перфектният диван. Перфектният диван. Пасва на мястото, пасва като цвят, като удобство. Всичко е топ. То всичко е окей. Лукс, Както Краси вече не каже. Та така хора, най-важното, което можем да ви кажем в този подкаст е, че ние си говорим и няма да го казваме на подкаст. Стига с тия американски английски термини, ще кажем разговор. Разговор на 20 годишни момчета, които мислят позитивно за живота, искат по някакъв начин да се развиват, искат по някакъв начин да израстват, да се покачват нагоре по стълбичката на живота и важното е, че ако искаш нещо, ставаш и го правиш. Искам да дам нещо като съвет на зрителите. 20 години за някой може би е крехка възраст, за други може би осъзнават, че на тия години може да си преживява неща, които са много големи. Приемете го както ви е, нали, окей, но това, което аз успях да се науча сам за себе си, е, че ако ти не излезеш от зоната си на комфорт, просто нещата няма да се получат. На мен ми е окей, в смисъл, щеше да ми е много окей да съм си на лекции или да си кисна в някое кафе, докато той си прави тук, си играе. Обаче излезнах от зоната си на комфорт и му помогнах. Не заради това, че ми е брат, а просто защото исках да участвам в нещо дейно, нещо, което ще бъде полезно. И повярвайте ми, после изпитвате удоволствие и се чувствате окей със себе си за това, че вие сте направили нещо добро. Мисля, че се получи перфектно. В смисъл, с подръчни материали. Да. Даже в даден момент, когато го гледах него, си мислех с какво желание го прави и сякаш го прави за себе си. Даже беше по-активен от мен. Моментите, тук вие не виждате сега, обаче тук има едни малки радчета, които са много красиви и стоят чудесно, просто защото той имаше желание. Аз започнах с първия, опитах се да накова пироните. Даже то не са пирони, а са винчета, които по принцип не са за такава употреба, пак влизаме в тази тема. Но просто когато имаш желание, ги набиваш, взимаш чука и искам да го направя това. Бам и го правиш. Аз не знам дали не ги хвърлихме, значи тия винчета, те по принцип са за винтовер. Обаче ние решихме, че като нямаме пирони, чухаме винчетата, брат, ще влезнат. Обаче от вътрешната страна на стената, самото винче отпред се подпира в бетон и почва да се огъва едно и такова стана цялото набито. Викам, дай друго. Не, викам, стъжи, утре ще купиме. Викам, дай друго. И просто волята и желанието ти понякога са по-силни от бетона. Да. Зависи колко го искаш. Не е от значение колко е дебел стената, какъв е бетона. Бе. Ти имаш и воля, имаш и желание, взимаш чука и го пробиваш. Не е важно каква е голема целта ти, колко трудно мога да стигнеш до нея. Взимаш решението и буташ всичко, чукаш. Нещо, което ти каза, че си примерно на 20 години, нашия опит примерно не може да се сравнява с опита на 50 годишен човек, който е преживял хиляди неща в живота си. Но примерно аз ще отворя малка скоба за това как, примерно, имам видео в YouTube канала ми, как отидох в Ирландия за втора година, втори сезон и работих на полето и не ме е сам да го кажа. Защото много хора от младите в България отиват в чужбина, работят на полето, за да могат тук да се върнат в България и да инвестират парите си или да живеят добър живот тук в България, защото България е скъпо и не можеш да си позволиш, ако тук работиш като един обикновен човек на обикновена заплата, не можеш да си позволиш всичко. Обаче когато отидеш в чужбина на най-гадната работа на полето, на минималния труд, който полагаш ти там физически, ти получаваш пари, с които идваш тук и живееш добър живот. И това, което искам да кажа е, че не е важно по какъв начин или на колко години си, както има такава поговорка, която казва не питай старило, а питай патило. Така че отивам в чужбина, там в живота, не съм бил сам, благодаря на баща ми, че той е човек, който ми е пример и
ми показва по какъв начин да се боря с живота. Но може би ще направя отделен подкаст за точно за живота ми в чужбина и това какво съм преживял там, каква е работата ми на полето, колко е трудна, колко е гадна, как се чувстваш като, не искам да използвам тази дума, но като роб. И буквално работиш в калта. И когато се прибереш тук в дома си, разбираш колко е скъпо, колко е ценно. Не оценяваме моментите, не оценяваме живота си, докато не го замениме с нещо друго. Както има в Библията една притча за блудния син. Втория, малкият син, който имаше всичко. Баща му беше богат човек, притежаваше много имоти. И в един момент ти си решаваш, тате, дай ми всичките пари, къде имаме в нас, дай ми това, които ми се полагат, точно така, правилно красиво, които ми се полагат и аз ще живея живота си както искам. В околство, ако щеш в разврат, в кал. И в даден момент, когато свършат финансите ти се намираш в калта. И тогава си казваш колко добре си беше при баща ми, колко като добре си цяло, беше. ако не излезнеш на време от зоната си на комфорт, живота ще те изкара от нея. Или ти сам ще се потопиш в калта. Не трябва да се получава това живота. Трябва Действие докато е време. Да. Добре, отчета за нещо, което друго искате да говорим. Имате ли нещо? Ами аз тук също мога да вмъкна това, което говориш ти за чужбина. Това лято също имах възможност да изляза и аз да поработя в чужбина. Просто да опитам да пробвам как е, не тръгнах на сляпо, отидох при сигурни хора, които знаех, че мога да разчитам за всичко. Хора, при които родителите ми, като ме пуснат да изляза в чужбина, са спокойни. И при колкото и сигурни хора да си, смисъл в живота ти винаги идва един момент, в който нещата са в твоите ръце и зависи от тебе. И отидохме на една работа, дето съм си мислял, брат, къде дойдох? Смисъл, защо си го причинявам това? Пак се повтарям, обаче, излезте от тази зона на този комфорт. В смисъл, не може винаги да ти е удобно, да ти е приятно и всичко да ти е окей. Както и да отиваме да работиме на полето, обаче не да береме или да съдиме там някакви растения, каквото и да било. Работехме на полето, говорим за хиляди декари, изключително огромна площ, на която е имало някакви фестивали, на които немците отиват и не само немци, с палатки, обаче, брат, те са толкова луди, че си карат там хладилници, каси с бири. Да. И като цяло, брат, напиват се, другират се, правят се леж, става и си тръгва, на него му пука, че едната му маратонка за 400 лева стана в палатката, айфона му е там, златни бижута, пакетчета на здравен смисъл, набирали сме всеки неща. Като цяло ние отивахме да почистиме тая площ след фестивала. И има два варианта. Или пече слънце и ти е много жега, или вали дъжд си в калта и си мокър и ти е студено цял ден. Тръгваш на работа в 4 часа сутринта, прибираш се в 6 следобед или там черта, когато и да е. Къпеш се, ядеш и вече си размазан, на следващия ден същото. Да, наистина изкарват се пари и да, много е трудно. Обаче после като примерно си заработиш със собствения труд тия пари, ти започваш тогава да ги оценяваш и примерно след като вече съм преживял това, мене много ме е, че съм си давал парите за някакви лузи работи. Така че оценявайте себе си, не се подценявайте, оценявайте труда си и не гледайте винаги да ви е удобно, защото мисля, че всеки един, който има желание, може. Така е, със 100% е така. Също за неща, които каза ти в YouTube канала ми, поразровете се надолу, дали ще оставя линк. Имам видео, в което пак съм в Финландия и говоря за това ценните вещи и точно, че ние оценяваме нещата в живота си, не оценяваме това как, примерно,
без никакви напрежения, без никакво замисляне, вадиш примерно 500 лева за маратонките, обаче не се сещаш, че тия 500 лева след време, като ги нямаш и си казваш, добре, защо дадох тия 500 лева за тия тъпи маратонки. И се обвиняваш себе си за неща, които не са ти важни. Ти можеш да си купиш маратонки от 50 лева и да имаш 450 лева в джоба си. Трябва да приемаме мъдрост, трябва да мислиме с главите си. Примерно, мога да кажа, днес пак си говорихме с един приятел от моя клас, че мъдрите хора, примерно, ако имат 1 милион, няма си вземат кола за 100 хиляди, си вземат кола за 10 хиляди. Да си направиш сметката, не можеш да си даваш 20-30% от парите, които имаш, не от бюджета, от парите, които имаш, всичките пари, които имаш, и да дадеш за кола. Това трябва да ти е на върха, че като даваш пари за нещо, трябва да се върши повече. Двойно даже. Да. Това е много важно. Трябва да има печалба. Трябва просто в момента трябва да обмисляме дали е ценно да дадеш 1000 лева за нещо, което просто няма смисъл това. И можеш да го купиш за 100. Трябва да си дадем сметка кое е важно, кое е ценно. Така, приятели, радвам се за този подкаст, за този разговор, че можахме да го проведем без никаква подготовка в момент, в който днеска довършваме офиса. И преди да започне видеото, довършваме последните щеги. Да, напълно съм доволен от този разговор. Наистина, благодаря на моите братия за това, че бяха с мен и можехме да направим такъв разговор. Мисля, че е интересен този разговор. Дайте лайк на този видеоклип, дайте коментар. Какво мислите по тия всички теми, които говорихме? Изгледайте видеото до края. И също така, в момента даже, ако виждате, че не съм си играл на телефона, в момента даже правя профил. Някакви тениски нещо. Да, правя си профил на новия ми бизнес за тениските и даже ще оставяме в Instagram този профил. Добре, ще оставяме линк и наистина най-важното, което трябва да запомните за този видеоклип. 1000 абоната до края на годината. Запомнете, ще има подарък. Ще има гивове, ще има подарък, ще бъде изненада. Мисля, че е колело, да знам какво, но няма да кажа. Не се знае дали колело не е... Бъдете в очакване, просто ако достигнем до 1000 абоната, ще има подарък. Палци нагоре, споделяйте яко това клип. Трябва да има споделяне, абониране и 1000 абоната ще има подарък. Може да изразите своето мнение в коментарите. Да. Ще има, очаквайте много работа в този YouTube канал. Очаквайте човека, който сте видяли в YouTube канала и човека, който съм ви показвал е в такава ситуация. Много малка ситуация. Мога да бъда забавен, мога да бъда много сериозен, мога да бъда интересен, мога да бъда скучен, мога да бъда всякакъв човек. Зависи в каква ситуация съм, зависи в каква среда съм. Така че благодаря ви, приятели, харесайте, абонирайте се и до скоро!